Здравейте! Намираме се само на 12 км от шума на София, на едно място, което всеки познава – Панчаревското езеро. За повечето от нас това е просто перфектната дестинация за уикенда, място за разходка, каяк или бърз пикник. Но замислили ли сте се какво всъщност се крие под спокойната му повърхност и какви невероятни истории пазят околните хълмове? Днес ще ви разкажа за уникалната му география, за една красива саможертва и за най-абсурдния инженерен проект в модерната ни история, който трябваше да превърне София в пристанище на три морета. Нека започнем от самото му местоположение, защото то е истински географски кръстопът. Езерото е разположено на около 600 метра надморска височина в красивия Панчаревски пролом на река Искър. Това, което го прави уникално, е, че то е смушено точно там, където се срещат три планини – Витоша, Лозенска и Плана планина. Самият водоем всъщност е изкуствено създаден язовир, изграден в края на 50-те години на миналия век. Той е дълъг цели 3 метра и широк до 700 метра, а на места дълбочината му достига впечатляващи 30 метра. Основната му задача, освен да ни радва през уикендите, е да регулира потока на река Искър и нейните планински притоци, преди водите им да влязат в Софийското поле. Но езерото пази и по-романтични, макар и тъжни истории. Преди векове, когато тук все още е нямало езеро, старото село е било подложено на постоянни нападения от разбойници. Легендата разказва за Елица, най-красивата девойка в района. В нея се влюбил безумно местният турски управник Кехаята и поискал да я вземе за жена, обещавайки да я позлати. Елица обаче поставила само едно условие. Не поискала злато за себе си, а поискала Кехаята да я изпрати войска, която да прогони разбойниците и да защити съселените. Той удържал на думата си, а по-късно Елица го убедила да премести селото на ново, по-безопасно място. Там, където е и днес. Така едно младо момиче пожертвало свободата си, за да спаси целия си народ. Но най-странната история е от 50-те години на миналия век. Тогава се ражда един от най-грандоманските и абсурдни проекти на комунистическия режим. Изграждането на плавателен канал Панчарево-Павлово. Идеята – София се превърне в пристанищен град. Според най-смелите планове, водите на Дунав трябва да потекат наобратно, чрез сложна система от шлюзове, да стигнат до София и да запълнят огромно Софийско море, в района на днешния квартал Дружба. Оттам София трябва да свържи с Струма и Марица и така да има излъз на цели три морета. Хиляди софиянци са изпратени на доброволен труд с кирки и лопати. Прокопани са няколко километра преди инженерите най-накрая да признаят, че проектът е пълен хидроложки абсурд и София по-скоро ще се наводни, отколкото да стане пристанищен град. Проектът е спрян, а като утешителна награда за софиянци остава самото Панчаревско езеро. Следващия път, когато дойдете на Панчарево, погледнете към водата и хълмовете с други очи. Те не са просто красив пейзаж, те са жива история. Благодаря ви, че бяхме заедно и до следващия път.